и ги инкастуименове ще представят хумор. Добър ден, бе, хора! От кога съм тръгнала завода в това село Големо да си налия водичка студена, а то нема ни вода, нема суя чешмата, я, суя чешма не тече. Ами на тая убава зеленина, защо да нема вода? Защо? Добър ден, Пено! Добър ден, Мандо! Мале, Пено, от кога искам да те видя сама, да нема хора да не чуят, ама ето сега, нема никой и искам да те питам нещо. Е, питай! Ами, Пено, абе, чула съм твоя син Гьоре, аресва много моята щерка Яна, а ти не си давала, верно ли е или не? Верно е! Е, защо ще и намираш, Мана? Ами, не давам! Е, защо? Не давам. Не мога да дам моя син на твоята Яна. Е, добре, кажи маната, кажи я. Ами какво да ти кажа? Като гледам каква е гръбава, как да дам моя Гюре на твоята Яна? Мари Пено, Анателя е сран да го думаш това. Ами не гледаше твоя Гьоре в главата, токъв така дамбе е. И с очите тебе гледа мене, Виви, а ти се правиш моята Яна недобре. Не е верно, твоя има повече мана. Ама аз, щом се аресува, Пено, нека си се вземат. Аресува, али си се, нека се вземат. Как ке разреша да се вземат? Като гледам каква е гръбава, как ке задене детето и с тая гръбица и ке вземе котлите диде на вода на край селото, как ке донесе и детето и водата, може ли това да го направи твоята Яна? Не! Може, тя е гръбава! Може, може, не. Пено, може! Не, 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 не! Пено, немой да си толкова лоша! Съгласи се, Пено! Щом си се иска, нека си се съберат! А па ние с тебе ки изчуваме внуци и да сме живи и здрави и правнуци да изчуваме! Съгласи се, Пено, дай си ръката! Абе, как, моя Гюре, ти знаеш ли как коси? Прави редове на ливадата! Снопето как вразува! Как прави снопето на Истив, а Яна що може да работи с гръбицата? Всичко може работи, така ти нищо гръбичка ти е маленка на гръбо и сърцете всичко работи. Дай си ръката, съгласи се и това, да сме живи и здрави. Дай ръката. Щом си рекла, айде. Айде. Айде, браво, щом си рекла. Пено. А, Пено, щом като се съгласи, направихме много убава сделка, а ви спееме на песничка. Айде. Айде, Пено. Айде, щом се усватихме. Айде. Не ми го лъжи, Георги, моме то да нам. Оно е още, Георги, малеко. От 7-18 години не ти го лъжа, бабо, момето джане. Оно се още само лъже по мене. По мойта руса коса кадра.